Предния път видяхме, че във време на робство, когато имаше много хора, които се бунтуваха срещу властта и искаха да направят или някаква човешка плътска революция, за да могат да се освободят от римската власт, или пък се молиха Бог да изпрати своя Месия, т.е. да изпрати Спасителя си, Освободителя си, който с меч да дойде и да освободи Израел от робството. Исус дойде точно в едно такова време и разкри един съвсем различен Бог, какъвто хората не очакваха. За съжаление и днеска църквата много-много не познава този същият различен Бог, когато Исус нарече Отец или Баща или Татко, Абба на еврейски. Този Бог във време на робство, във време на война, във време на трудности и проблеми, същия този Бог Отец, същия този Бог Баща обичаше всички. Обичаше и евреите, които бяха под робство, обичаше и римляните, които ги бяха поробили. Обичаше и мъжете, обичаше и жените. Обичаше и белите, обичаше и цветнокожите. Обичаше и добрите, обичаше и злите. Обичаше и праведните, обичаше и неправедните. Ако църквата днес може да достигне на това ниво, където да обича добрите, ние ги обичаме добрите, ама и злите. И праведните ние ги обичаме, ама и неправедните, ще настане революция, ама от правилния вид революция. И същия този Бог насърчаваше църквата си, или новоповярвалите, новородените, спасените, както искате, да обичат враговете си, да се молят за тея, които ги гонят, да благославят тези, които ги проклинат, да правят добро на тези, които ги ненавиждат, да не отвръщат на злото и те са зло, да не се съдят с другите и да правят повече, отколкото се изисква от тях. Защо този Бог искаше това? Защото той самият беше такъв. Нали? И казахме, ако крушата не пада по-далече от дървото, нали, ако синовете и дъщерите на родителят не паднат по-далече от дървото, значи и те е нормално да бъдат такива, каквито са родителите им. Така че този самият Отец, той беше такъв. И той каза, че и ние трябва да бъдем такива, но не понеже трябва. Това е нещо, което бих искал да разгледам днес. Не е важно да правим нещо, понеже трябва да правим това нещо. Не е важно да правим нещо, понеже така е казано. Не е важно да правим нещо, понеже някой ни е насилил да го правим. А е важно да правим нещо, понеже така ни идва отвътре. Понеже сме такива. Понеже това е нашето естество. Понеже сме новородени. Понеже сме станали нови хора. Понеже сме спасени. Понеже сме освободени. И затова естествено отвътре ни идва и ние да обичаме не само приятелите си, ами и враговете си. И ние да благославяме не само те, които нас благославят, а и те, които ни гонят. И ние да се молим не само за тези, за които ни е грижа, но и за тези, които за тях не ги е грижа за нас. Защото ако го правим това всичкото, но не го искаме, а го правим защото трябва да го правим, тогава това се нарича легализъм. Тоест правим нещо само защото трябва, само защото законът Божий казва, че трябва да го правим. Не защото ние го искаме. Не защото идва естествено от нас. И аз озаглавих миналото поучение. Тежко е това учение. Нали? Тежко е това. Дори днес за християните, 2000 години след като Исус дойде и го показа, и говори за Отец, и го демонстрира със собствения си живот, 3 години и половина, изцеляваше и грешни, и праведни, изцеляваше, спасяваше, освобождаваше, вършеше и показваше Божията любов на абсолютно всички, без да избира по някакъв начин. И въпреки това, 2000 години по-късно, това, което учениците казаха на Исус, тежко е това учение, така и църквата днеска, като го чуе, казва, тежко е това учение. Тежко е да обичаш враговете си. Тежко е да се молиш за те, които те проклинат.
Тежко е да го правиш. Обаче, знаете ли, в Новия Завет Бог, неговата същност, това, което Бог представлява, същност означава същината му, това, което той е, основата му, ядката му, това, което той е в най-дълбокото си същество. Същността на Бога се изявява само с три думи в Новия Завет. Три съществителни. Три думи, които определят същността му. Едната дума е любов. Бог е любов. Другата дума е живот. Бог е живот. И другата дума е светлина. Бог е светлина. Тези три неща определят същността му. Сега, има още много други думи, които са, не са съществителни, не говорят за същността. Те са прилагателни, т.е. те описват някакви качества на Бога, които също са включени в Библията, но те не са част от същността. Те са просто допълнителни неща. Примерно, Бог е свят, Бог е добър, Бог е силен, Бог е мощен. Това всичкото са прилагателни. Те описват в допълнение към същността на Бога, какво той още може да направи. Истинен, съвършен и така нататък. Но ако искаме да разбереме същността му, какво представлява Бог, ако искаме да разбереме от какво се състои Бог, той се състои от любов, живот и светлина. За да разберете какво означава същност, примерно ние, като същност, ние хората, като същност ние сме хора. Нали, в смисъл, дали сме добри или зли, това е друг въпрос. Въпросът е, че като същност, ако някой погледне човек, какво ще каже? Това е човек. Нали? Защо? Защото същността ни е, че сме хора. С други думи, не сме животни, не сме риби, не сме птици, не сме роботи. Хора сме. Това е същността ни. Ние сме създадени, сътворени, направени от Бога да бъдем хора. Това е нашата същност. Това ни различава от всичко друго. Вече като хора, прилагателно, ние може да бъдем добри хора, лоши хора, високи хора, ниски хора, слаби хора, пълни хора, праведни хора, неправедни хора, силни хора, слаби хора. Това са прилагателни, но същността ни е, че сме хора. Тоест, веднага се различаваме от кучето. Веднага се различаваме от делфина, веднага се различаваме от змията. Нали? Защо? Защото в същността си сме хора. Е, Бог в същността си е любов. Тоест, като кажеш, какво е Бог? Не се казва, Бог е силен. Какво е Бог? Не какъв е Бог. Какво е Бог? Какво представлява Бога? Той е любов. Бог представлява любов. Той е изтъкан от любов. Ние като хора, от какво сме изтъкани? Нашето тяло е изтъкано от какво? От кокали, от месо по тях, мускули, жили, вени, кръвоносни съдове, кожа. Нали? Ние сме изтъкани от тези неща. Бог от какво е изтъкан? От любов. Това е неговата същина. Това е същността му. И затова, понеже е изтъкан от любов, Бог не се мъчи да обича. Е, това се опитвам да ви кажа с цялото това нещо, че ако ние се мъчим да обичаме, защото трябва, защото някой ни е казал и защото така пише, няма да проработи. Но ако ние приемем тази любов в нас, която е Бог, и ние също позволим тя да изтъче нас, на нас няма да ни е проблем да обичаме. Защо? Защото Бог обича без да се мъчи. Бог обича целия свят и обича всички абсолютно еднакво. Защо ги обича еднакво? Защото е изтъкан от любовта си. Бог обича всички, без да са заслужили тая любов. Ние хората обичаме тези, които са заслужили любовта ни. Тоест, ако някой ни прави нещо добро, ако някой така ни се обажда, говори, прави ни подаръци, ние го обичаме. Обаче, ако някой прави обратното, то човек не е достоен за нашата любов. Бог обаче обича и този, който му служи, и този, който върви срещу него. Защо? Защото той не може да не обича. Той е изтъкан от любовта си. Това е същността му. Нали? Той, ако вземем някой прилагателно, Бог е силен, ама може и да не е силен. Когато иска.
Тоест, той може да бъде и силен, може да се прояви и като слаб. Нали? Бог може в дадена ситуация да се покаже като силен, но в друга ситуация може да се отдръпне и да каже, тук няма да се намеся. И да не прояви силата си. Но Бог не може да не обича. Разбирате ли каква е разликата? Бог може да прояви дадено свое качество или да не го прояви, да го задържи, но не може да не обича. Защо? Защото той е любов. Това е същността му. Тази любов Бог е поставил в сърцето на всеки един от нас. Същата тази любов чрез Святия Дух. Обаче, това, че тая любов на Бога е поставена в сърцето ни чрез Святия Дух, не означава автоматически, че ние всички ще обичаме също. Защо? Защото Божията същност е любов, но нашата същност ние трябва да избереме да станем любов. Ние трябва да решиме да приемем това от Бога, за да можем и ние да бъдем като Него. Тоест, Бог нас няма да ни накара на сила да обичаме, нито ще накара някой на сила да обича когото и да е. Но ние, като новородени, като спасени, като приели новият живот, ако кажем, Господи, Твоята любов, която Ти си поставил в мене, помогни ми да реша, да искам, да взема решението, как и аз да бъда като Тебе, как и аз да обичам, когато ме мразят, как и аз да благославям, когато ме хулят, как и аз да правя това, което Ти би направил, тогава Святия Дух започва да работи заедно с нас, с нашия дух и да произвежда тази любов, която Бог е. Няма такава молитва, Господи, накарай ме да обичам. Бог никога не може да накара на сила да направи каквото и да е. Няма как Бог да ни накара. Но ние може да го поискаме. Бог в същността си е любов, но освен това, Бог в същността си е и живот. Какво означава това? Бог е изтъкан от живот. Какво означава това? Това означава, че всичко, до което Бог се докосне, оживява моментално. Всяко неживо нещо, което Бог пипне, то оживява. Библията казва, духът му идва и носи живот в тях. Духът му си тръгва и те умират. Духът на Бога е този, който носи живот. Библията се казва, Бог вдъхна в тялото на Адам живот и той стана жива душа. На еврейски думата за дух и думата за дъх е една и съща. Тоест, когато Бог диша, той диша живот. Той произвежда живот. Със всеки свой дъх, Святия Дух произвежда живот навсякъде. Бог е изтъкан от живот. Всичко, което пипне, става живо. Навсякъде, където Бог дъхне, става живот. Всичко, до което Бог се докосне, носи живот. Защо? Защото Той е изтъкал този живот. И сега, по същия начин, както с любовта, всеки Божий ден, в който ние сутринта отворим тези клепачи и се събудим, това означава, че Бог ни е дал още един ден живот. Той е вдъхнал от своят живот за още един ден в нас. Но, както с любовта, това не означава, че автоматически ние ще живеем още един ден. Защо? Защото зависи от нас да приемем този живот в пълнотата му. Зависи от нас да се покорим на този живот. Зависи от нас да пазим този живот, който той ни е дал. Защото факта, че си се събудил сутрин, не е сигурен, че ще успееш да залезеш и вечер. Нали? Зависи какво ще направиш между събуждането и вечерта. Зависи от това как ще приемеш този живот. Ако се блъскаме в духът си, в умът си, в емоциите си, в тялото си с вредни неща, духовни, душевни, телесни, няма значение за какво става дума, и правим вредни неща, много е вероятно между сутринта и вечерта да се случи нещо, което да ограби малко от този живот. И на другия ден още малко. И на другия ден още малко. И човек, който не пази животът, който Бог му е дал, този живот в даден момент Бог го отдръпва. Защото е наша отговорност да го пазим. Както е наша отговорност да решим и да следваме Бога на любовта, така че и ние да станем изтъкани от любов, така е и наша отговорност
да приемаме живота на Бога с благодарност, да го живеем по правилния начин и да бъдем изтъкани от живот. Така че всичко, до което ние се докоснем, да носи живот. Всеки, до който, как мислите, се случват изцеления и такива неща, защо полагаме ръце? За да може живота от Бога в даден човек. Защо всички искат някой велик служител да се моли за тях? Защото живота на Бога, който Той е позволил в неговия живот или в нейния да стане по-голям и по-силен, се разпростира до всичко, до което този човек се докосне. А човек, който изобщо не е позволил живота на Бога да бъде в него, такъв и да се моли, нищо няма да стане, нали? Така че колкото повече приемем от живота на Бога, толкова повече ще можем и да даваме. Сега много пъти ние се опитваме да мамим, така да се казва. Тинейджерите му викат да читваме. Чували сте тази? Това, да читваме. Да мамим. Да измамим живота. Тоест правим всичко, каквото на нас ни падне, което не е полезно изобщо за нас. Нито духовно, нито душевно, нито емоционално, нито интелектуално, нито телесно. И се надяваме после по някакъв начин да намерим някаква вратичка, да измамим системата, така да се каже, за да може, макар че живеем неправилно, да си продължим живота. Опитваме се да измамим живота. Постоянно сме в състезание с живота. Опитваме се да го измамим. Обаче истината е, че Божият живот или това, което от Бога идва, Божият дъх, Божият характер, ако щете, Божието поведение, то не търси вратички. Защо? Защото Бог е изтъкан от това. И когато ние приемем Неговия живот, ние няма да търсим вратички. Как? Хем да живеем както си искаме, хем да получаваме от Божия живот. Много трудна работа това. Не се сещам за някой да е успял да издигне, да измами по този начин живота. Защо? Защото за да може да получаваш Божия живот и да го приемаш ежедневно, се изисква смирение, изисква се прошка, изисква се себеотрицание, изисква се поставяне на другите пред себе си. Защото живота работи по този начин, когато вдигнем кръста си и когато живеем за нещо по-голямо от нас. Тогава живота се черпи в нас. Защо? Защото когато живееш за нещо повече от тебе, Бог е заинтересован да те изпълва с живот през цялото време, за да може това нещо друго също да има живот. А ако живееш само за себе си и нищичко не зависи от тебе изобщо, защо да продължаваш да живееш? Нали? Каква е идеята? Само да запълваме място тук. И без това е пренаселено. Така че е много важно човек да приема живота и да намери Бога в живота си, от който да черпи живот и да живее не за себе си, а за другите. Кое би било по-голям грях според вас? Ние да нараним някого, след което да му се извиним, или някой да нарани нас и ние да не прощаваме? Кое е по-големия грях? Второто, нали? Защо? Защото ако ние нараним някого, най-вероятно, след като след това сме се извинили, си вадя извода, че най-вероятно ние сме го направили, защото сме били в момента емоционално по някакъв начин раздразнени, направили сме нещо, обаче след това съвестта ни ни е обвинила и ние не сме могли да спим 1, 2, 3, 5 дена, докато решим да се извиним. Нали? Това е едно. Но ако някой друг е направил нещо на нас и ние откажем да простим, това вече е съзнателно решение. Тоест, ние знаем, че е неправилно, но въпреки това казваме, няма пък да простя. Не ме интересува, че Бог е казал да прощавам, не ме интересува, че е правилно да прощавам, не ме интересува, че това нещо на мен не влияе зле, аз пък няма да простя. Това е нещото, за което ви говоря. Тоест, едното е съзнателно, а другото е несъзнателно. Когато ние правим нещо съзнателно, то е, което има сила. Както в негативен план, така и в положителен план. Както в негативен план, ако ние не прощаваме, знаете ли, че да не кажа всички, айде ще кажа почти всички болесни състояния по земята. Без значение болесни състояния на ума, на духа, на емоциите, психични състояния, болесни състояния на тялото, почти всички са в следствие от някаква форма на непростителност.
Защото непростителността включва да си гневен, да си ядосан, да си жлъчен, да държиш всичко в себе си, да не прощаваш, което освобождава огромно количество стрес в тялото. Огромно количество. Това е абсолютно научно доказано. Няма по-голям убиец от стреса. И този стрес ни разказва игрицата. Защо? Защото ние сме решили съзнателно, въпреки всичко, да заемем негативната страна. Ако обаче вместо това решим съзнателно да приемаме любовта на Бога и съзнателно да я даваме, когато не е нормално да я даваш, сега някой те напада, ти пък го обичаш. Някой те кълне, ти пък го благославяш. Нали? Това не е нормално. Обаче ако ние съзнателно решиме да го направим, тогава е силата. Не защото трябва, не защото някой е казал, а защото сме станали такива. Облекли сме се в любовта на Бога, облекли сме се в живота на Бога. И трето, последно, Бог в същността си е светлина. Какво означава светлина? Когато Бог е някъде, мястото светва. Отиваш на някакво тъмно място и нищо не виждаш. В момента, в който Бог дойде там, всичко става светло и всичко виждаш. Всяко нечестиво нещо излиза, когато има светлина. Затова в Бог няма тъмнина. Не може да кажеш, аз искам да си живея моя си живот и ще бъда в Бога. Не може, защото ако бъдеш в Бога, всичко нечестиво ще бъде осветено веднага. Защо? Защото Той е светлина. В момента, в който се появи, става светло, става топло. Вече няма нищо покрито, нищо, което да се скрие. Защо? Защото светлината носи свободата. Светлината носи прозрачност. Нали? Светлината е такова нещо, че като е светло, всичко е прозрачно. Всичко се вижда. Навсякъде се вижда. Нищо не може да ти спре погледа по някакъв начин. Светлината носи откровение или прозрение, или разбиране. Да ти, затова казваме, имаме такава фраза на български, да ти просветне. Нали? Просветна ми изведнъж. Това не го разбирах, това не го знаех, това не го схващах, но изведнъж ми просветна. Защо? Защото светлината го осветила. Преди това е било тъмно, изведнъж е станало светло. Така че светлината носи всички тези неща и най-вече светлината носи перспектива. Перспектива означава голямата картина. Сега, ако е тъмно, ако е много тъмно, аз мога да не видя и тая колона и да се притрепя в нея. Ако е много тъмно. Ако е малко по-светличко, ама пак да е много тъмно, колоната ще я видя, ама стълба няма да го видя. И мога в него да се притрепя. Ако е малко по-светло, ще видя колоната и стълба, ама масата няма да видя. Нали? Тъмнината прави така, че ние да се спъваме. Но колкото е по-светло, толкова по-надалече виждаш перспектива, толкова по-голямата ти картина е ясна. И колкото повече си в Бога, защото Той е светлина, толкова повече голямата ти картина става ясна. Толкова повече можеш да видиш какво? Да, тъмнината ни ограничава, докато светлината те кара да виждаш по-надалече, да имаш перспектива. Но, както с любовта и както с... какво беше второто? С живота, така и с светлината е нужно решение. Нужно е решение, понеже факта, че е светло, не означава, че няма да се спъваме. Ние трябва да решиме да ходим в светлината. Апостол Йоан го казва много хубаво в Библията, че ако ние решим да ходим в светлината, както Бог е в светлината, тогава кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Затова съветвам винаги, когато сме в дадена ситуация, която е тъмна, която е негативна, която е пълна с делата на плътта. Делата на плътта са нечистоти, страсти, идолопоклонства, ревности, ярости, раздори, разцепления, зависти, пиянства и други подобни, ги пише в Новия Завет. Когато се намираме в такава ситуация, нека се отдръпнем малко. Нека да призовем светлината. Нека да се помолим. Нека да поразмишляваме, нека да се опитаме да видим цялата картина преди да действаме, за да може наистина да се замислим за ситуацията, да я осветлим, така да се каже, чрез Словото на Бога, за да може да ходим и ние в светлината, както Бог е светлината. Днеска прочетах един цитат на един много известен учен,
който казва, ако омразата на хората можеше да се преобърне в електричество, целият свят ще е да свети през цялото време. Ако омразата на хората... Да, обаче, омразата на хората не може да произведе светлина. Бог е светлина. Омразата произвежда само тъмнина. Така че, това, което трябва да стане, е всъщност Божията светлина да дойде в нас. Божият живот да дойде в нас. Божията любов да дойде в нас. Те са вече в нас, но ние да ги приемем, да решим да се свържем с Бога, да ги поискаме с свободата на волята си, не на сила, а защото ще сме станали такива. И тогава, и само тогава, целият свят ще познае, че Бог наистина е пратил Исус. И целият свят ще познае, че църквата наистина е тялото на Исус. Защо? Защото Исус действаше по този начин. Целият свят тогава ще познае Отец.